това видео ще направя кратък анализ на провелата се преди няколко дни Витоша 100, като ще започна с женските резултати, защото при тях имаме подобрение на рекорда на трасето. Направи го Мария Николова, която подобри с около 8 минути собствения си рекорд от преди 2 години, от 24-та година. На тази графика съм заредил двете бягания. С синьо е тази годишния резултат като референтна права линия, а с червено бягането и от преди 2 години, за да направим анализ къде е било силно или слабо тази годишното бягане. Веднага се вижда на пръв поглед, че преди 2 години Мария е била по-бърза към средата на трасето с почти 4 минути, 3,40-50 на места. Ето тук до смиро виждате графиката, червената е отдолу, това е разлика отрицателна, т.е. по-бърза. Силно впечатление прави ето този рязък пад. Тук това е стръмното изкачване по асфалт, точно километър и нещо преди Чуй Петлово. Виждате там за много кратък участък, около минута и нещо разлика. Не казвам, че тази година е ходила, но значително по-бавно е минала този участък или поне така изглежда от геопространствените данни. След това обаче навсякъде е по-бърза до финала. Ето тук прави впечатление по-бързо изкачване до Ярема, т.е. тук графиката от Ярлово, виждате как се приближава, това са минути и половина, може би по-бързо качване до Ярема. Аз имах така честа да бъда някъдето в този участък на заслон Ярлово, малко пред 2 км и половина преди чешмата на Ярема, когато тя мина, беше много фокусирана, т.е. вглъбена, нищо отстрани не виждаше, но изглеждаше свежа. Сега, нататък какво прави впечатление до финала на самия философски сегмент? По-бърза, но не кой знае колко в този равен участък. Може би около минута по-бърза за тези 200 км, по-малко. И много силно впечатление прави ето този скок тук. Това е стръмно. Изкачването след Драгалевския мост Железния до най-високата точка над Бояна, там след камъка и мостчето. Прави впечатление, че за този къс участък тя е направила почти 2 минути разлика, нещо от сорта, което означава, отделно си направих труда да видя пейсовете в този участък, но сега няма да претупвам графиката с точки. Пейс 7 преди 2 години срещу 5,30 сега. Тоест тук идва прилична разлика. Нещо грубо, но нещо такова беше. Разбира се, финалната част е по-бърза. Сумарно може да кажем, че от Симеоново, ето от тук, за финалните 10 км, тя е направила около 5,30 разлика спрямо преди 2 години. От 2,30 разлика тя става 8, нещо от сорта. Сега, има ли слаби места това бягане? Може да направим така едно паралелно сравнение с бягането на Надежда Ангелова от преди 2 години. Ще покажа графиката в зелено, а ще скрия червената. Защото тогава Надежда, заедно с Моника Филипова, финишираха много близо до Мария, на около минута. Така, изчакам да се скрия. Съжалявам, тук ми е бавен компа. Зелената графика, виждате, това е бягането на Надежда Ангелова. Може да приемем, че и на Моника е било подобно, нямам за съжаление трак на Моника Филипова. Вижда се на места, че Надежда Ангелова преди 2 години е бягала по-бързо, отколкото Мария сега при рекордния опит. Къде са тези участъци? Ами там, където графиката зелената слиза надолу. Ето виждате, това е асфалта горе-долу до към Чуй Петлово, без финалната част. Ето тук по-бързо качване на Ярема. Забележете, отдеве казах, че Мария се е качила по-бързо спрямо преди 2 години, а Надежда още по-бързо очевидно. На философския сегмент също е по-бърза. Не с много, но от плана това са над 2-3 минути, към 3 минути. И разбира се, този път тук го има. Вероятно просто там повечето ходят. Сега не съм много сигурен. 7 не е ходене, но е по-бавно бягане, извинявам се, не го ходят. Така, с това искам да кажа, че
Има къде да се подобрява женския рекорд. Може още да се изпили от трите състезателки, които назовах, защо не и от някоя друга да се появи. Но с резултата си от 8,44, къде се нарежда Мария във всички резултати на това трасе на Витоша 100, мисля, че е 15-то най-добро време, може нещо да ми липсва. Т.е. преди мен има 14 мъже и с този си резултат тя би хванала трето място през 2017 на секунди зад Иво Атанасов и на 4 минути нещо след Гридин. Ами това е за женския резултат тази година. Мъжките резултати от тази годишната Витоша 100, като за начало съм заредил бягането на победителя Пламен Пенов и неговия резултат от преди 2 години, когато той имаше 8.05 и към този момент беше третия най-бърз по трасето изобщо. С тъмно-синьо е тази годишното му бягане, правата линия, с светло-синьо бягането от преди 2 години. Какво веднага прави впечатление? Тази година Пламен до Ярема непрекъснато е правил разлика на миналогодишното си бягане. Виждате, ето тук разликата е голяма, над 9 минути. И от Ярема до финала е почнал да губи от тази 9-минутна разлика, за да стигне на финала тя само на около 2 и малко. Тоест, стария му резултат беше 8.05, този грубо е 8.03. Сега имах пак късмета да го видя, когато мина пръв от всички, пейсван от Ахмед. Изглеждаше свеж. Тогава грубо направих някаква сметка, че бяга за 8.50 и нещо и то така и изглежда. Разлика 9 минути на 2 трети от трасето, това е около 65-6 км, означава още 4-5 до финала, ако продължи графиката нагоре, а не да пада тук надолу, което означава 14-15 минути или 13-14 минути, което означава 8.50 и нещо. Сега, нещо се е случило, нямам представа какво, но някъде след така ориентировачно, след пункт плана, той намалява темпото. Може би вече има информация, че има разлика спрямо втория Стилян Аврамов. Не знам тук какво се е случило, но виждате, че бягането на тази година от плана до финала е по-бавно, отколкото преди 2 години и то с така голяма разлика. 6-7 минути губи в този така финален участък. Въпреки това, той подобрява времето си, както казах, с 2 минути и остава третия най-бърз изобщо в историята на това трасе след Христо Цветков и Димитър Шадура. Сега ще изключа миналогодишното му, т.е. бягането му от 24-та година и ще покажа още 4 бягания от тази година, за да направим сравнение между победителя Пламен и още не само топ 3 и четвъртия съм сложил Георги Стефанов. Извинявам се, тук ми работи бавно компа и може да глътнете кафе, докато се зараждат графиките. На теория не трябва да е чак толкова зле на по-нов компютър. Така заражда се жълтата на Георги Стефанов. Сега с тъмно-синьо референтен Пламен, права линия и другите цветове са съответно на Стилян Аврамов червено втори, Евгений Попов зелено и Георги Стефанов. Какво прави впечатление? До Чул Петлово втори, непосредствено зад Пламен е бил Георги Стефанов. След това е бил Стилян и след това Евгений Попов. Почвам отзад напред Георги Стефанов, защото при него е най-видима разликата в бягането от Чуй Петлово до финала. Той губи най-много във втората част, образно казано, на маршрута, като силно впечатление прави, че губи на спускания. Тоест, ето, тук има известно качване в началото, но на спускането графиката му е стръмна, след това
накачването към ярема не е чак толкова зле. И финалната част, философския сегмент и финалното пак е по-бавна. Без да знам детайли, бих казал, че на него са му заминали краката. Т.е. той не е спускал достатъчно бързо, иначе е бил окей, като всички други подсистеми, да ги кажем. Същото може да се забележи и при Евгений Попов, но не чак толкова изразено. Той е изостанал от водача Пламен по-рано, някъде малко след бариерата, по-равния участък към Буснек, но и при него зелената графика, виждате, е по-стръмна на спусканията. Ето тук е по-равна и пак тук накрая е по-стръмна. Тоест и при него бих казал, че лимите са му били краката. А и двамата, понеже са фенове на техниката, им казвам, че вероятно това е причината. Сега, отиваме на финиширалия втори Стилян Аврамов, който някъде до към ръкава на язовир Студена е бягал заедно с Пламен Пенов и след това е почнал да изостава, като изоставането му ето тук някъде на изкачването към Ярема, горе-долу където бях, е най-голямо и е 10 минути. Аз там като му казах 9, явно не съм засекал чак толкова добре, малко над 10 е било. След това обаче Стилян прави по-добро бягане до финала. Съкръщава не кой знае колко, но няколко минути. Тоест от разлика над 10 на финала. Тя е колко? Примерно 7 и нещо. 2-3 минути е по-бърз до финала. Според мен от тези бягания, може да кажем, че най-равномерно е бягал Стилян. Сега бих направил сравнение само на неговото бягано с това на Пламен от преди 2 години, който има търпение да изчака тук да се превключат нещата. Ще сложа за референтен Пламен Пенов от преди 2 години и Стилян сега. Със светло-синьо Пламен Пенов. Така. Какво прави впечатление? Стилян е бил по-бърз от Пламен преди 2 години, някъде до средата. След това по-бавен. Можем да кажем, че бягането на Пламен от преди 2 години е така доста равномерно. Може да го отдадем на това, че той през цялото бягане тогава бягал заедно с Димитър Шадура в рамките на десетки метри. Почти заедно бягат. Тоест, може би конкурентната среда на това бягане преди 2 години е довела до това им равномерно тогава бягане. Това са нещата, които виждам от траковете на бегачите и минимум наблюдение от терен от всички минали, които коментирах. Всичко добро до утре, вероятно, когато ще има ФКТ Еспресо за предстоящия ФКТ уикенд, който се очертава да е доста силен.